Green. Не, всичко е наред, почваме. Добре. Добре. Не, окей. Здравейте пак на всички. Значи миналия път стигнахме до VLAN Automation протоколи. Аз обаче забравих да ви спомена. Значи Dynamic Trunking протокол е протокол на Cisco, с който два порта се разбират дали ще работят в Access или Trunk Port. Като има някакво варианта. Desirable Auto, Trunk и Access. Така, дефолтната настройка е да се, това нещо да се негошейтва, така че ако някой системен администратор забрави на Access Point да я махне тази настройка, вие с DTP пакети можете да накарате един Access Point да работи като Trunk. VLAN Trunking протокола VTP е вече за портове, които са се разбрали, че ще работят в Trunk Mode, да могат да си разкажат какви VLAN има конфигурирани на тях. Така, останалите неща, CDP, LDP, надявам се ги помните. Ако не, тук, ние ще възпитаме. Мариана е направила един кепчер да разгледаме какво точно има в, като информация в въпросните пакети. Това е лайв от мрежа, която трябва да е секюрна. Значи, CDP пакет. Да, секунда, само грешната посока. Така трябва да е по-добре. Вижда ли се? Така. Като за начало виждаме IP адреса на устройството. Името на устройството, хост нейма, така че дори да не бяхме видяли IP адрес, щяхме да резолвнем хост нейма и съответно да го научим. Софтуерната версия също е нещо много интересно, защото по принцип... Като гледате това 2007 и ако потърсите малко повече, ще разберете защо това е смешно. От тогава до сега има публикувани доста security advisory-та и съответно експлойти. Да. А специално за това работа, аз като видя това нещо, като му знам IP адреса и MAC адреса, на практика на мен е много лесно да сърчна в Google за съответните проблеми и да го експлойтна. Имайте преди, че много администратори даже оставят и такива устройства с дефалтни пароли. И най-малко не, те си добавят много юзър, обаче останат и дефалтни юзър. Така че е възможно, дори в голяма мрежа, и разберете, това е в мрежа на IDM. На практика е възможно да ти добавяте някакви девайси. Съответно, аз това, което ви обяснях предния път, беше трика. На мен Network администратора не можеше да ми намери този IP адрес и да ми каже на кой VLAN съм. Ето ми го VLAN-а, за хората, които не са го забелязали. Съответно, аз подавам и това VLAN, казвам логи се на това IP и на това порт вземи да оправиш VLAN, защото е грешен. Разбирате ли колко е тъпо това нещо? И от гледна точка на клиента, това е мейл глупаво да се вижда, защото това е сервизна информация се води и е, както виждате, много издайническа и проблем за от гледна точка на сигурност. И толкова много информация да дадете на едината кумъж. Еми, колко ще стоят там? $100 да се наема един сървър на месец за тия хора? Никакъв проблем. $100 и после мога да омвам бая други. Не знам какъв проблем, да си няма да разберат. Така, значи сега ще се опитам да ви обясня набързо какво е то мултикаст, има ли почва у нас. Този адрес блок 224.000/4 са клас D интернет адресите, които са специално заделени за мултикаст. Мултикаста е малко по-различен от бродкаста, защото за да получават мултикаст трафик, хостовете трябва предварително да заявят, че искат да получават този трафик. И това става с контрол плейн
протоколите, които са различни в зависимост от това дали си говорят два хоста, дали си говорят два хоста, имам предвид клиент и сървър, дали си говорят хост и рутер, т.е. междинно устройство в мрежата, или си говорят рутер и рутер. Протокола, който се ползва за да заяви един хост, че иска да получава данни, трафик за някаква мултикаст група, се казва IGMP, Internet Group Management протокол в IPv4 и MLD, Multicast Listener Discovery в IPv6. Общо, взето те работят по един и същи начин. Искаме да получаваме някакъв трафик, праща се специално контролно съобщение, което казва join, което се казва join или искам да джойна мултикаст групата. Една мултикаст група се определя от IP адреса, т.е. destination IP адреса, който е един от този рейндж. Съответно, рутерите или IGMP рутерите, или MLD рутерите, периодично изпращат куирита към хостовете, за да проверят кои от тях все още искат да получават въпросния трафик. Забележете тук, че всеки един от хостовете сам заявява, той просто бродкаства един пакет, казва, искам да участвам. И изведнъж почва да получава трафика, т.е. там няма сигурност в мултикаста изобщо. Вие просто казвате, искам да го получавам и нещо ми го доставя. Вие не се занимавате с нищо друго, т.е. нула сигурност. Значи в версия 3 на протокола има нещо, то не е точно за сигурност, но има source filter. Но да, протокола не е, дизайна на протокола няма security in mind. IGMP snooping, Layer 2 устройствата, свичовете, по подразбиране, форвардват мултикаст трафика на абсолютно всички в VLAN. IGMP snooping е един протокол, който е Layer 2.5, т.е. той на базата на информацията в Layer 3 протокола, който е IGMP, прави някакви филтриращи ентрите, които са на Layer 2, т.е. някакви мултикаст MAC ентрита, чрез които свича форвардва мултикаст трафик само на хостовете, които изрично са заявили, че искат да го получават. Да, е така, съответно, Cisco Group Management Protocol, няма да ги коментираме. И ще преминем направо към атаките за Layer 2, само дали има въпроси за мултикаста. Да, аз искам да поясня нещо за мултикаста. При мултикаст на практика всеки един хост създава една таблица, т.е. като той каже искам да се джойна, той не прави само това нещо, прави се една таблица с трафик, т.е. не трафик, MAC адреси, които имаш записани на твоя компютър, които са мултикаст MAC адреси, и когато пристигне трафик към вашата LAN карта, т.е. на този компютър, този трафик е с някакъв destination MAC адрес. Софтуерът проверява дали този MAC адрес е MAC адрес на LAN картата, и ако не, by default трябва да го дискартне, т.е. да не получите този трафик, защото не е за вас. Обаче, след това се проверява и в тази таблица с мултикаст адреси, дали случайно вие не сте заявили желание да получавате този трафик и това, че е пристигнал при вас по случайност или не. Че той по случайност ще пристигне, ако го има, ако пуснат по кабел. Има възможност да е случайно, да кажем. Идеята е обаче, че вие ако не сте дали първоначално заявка, вие може да го видите, обаче да го дискартвате. И в един момент от времето, даже без да сте направили заявка да се включите, да можете да го получавате целия трафик, като просто слухтите за него и си добавите мултикаст MAC адрес. Веднъж след като получите този трафик. Тоест, тъй като няма някаква централизирана система за авторизация и така нататък, и въобще целият протокол не е мислен с такива идеи, и неговата работа е да улесни предаването на данни. Защо го имаме мултикаста? Повечето хора не могат да го разберат. Аз сега ще опитам да го обясня. Всички сме гледали телевизия, знаем какво е телевизията. На практика имаме един сигнал, който се изпраща по радиочастоти и така нататък. Като ви говоря за wireless, ще ви обясня малко повече там. Обаче
по кабела, не, като имаме стандартните UDP кабели, свичове и така нататък, имаме един проблем, ако всички искат да гледат един канал, това означава, примерно, да кажем, този канал е 100 кбайта в секунда ви трябват, за да може да го гледат. Обаче на един свич имаме 24 порта. Примерно един порт ни е аплинг да се вържим към някакъв друг свич и всички останали са клиентски портове, което означава, ако са по 100 мегабита, имаме 2,3 гигабита. Не? Така. Обаче от тия 2,3 гигабита по 100K, значи това са ни 100 по 23, 2,3 мегабайта в секунда, което са ни 20 мегабита някакъв, нещо такова. Тези 20 мегабита тръгват от всичките тия клиенти. Всеки един има една връзка от себе си към една машина някъде в мрежата, която стримва на телевизията. И сега какво се получава? Ако имаме само един свич, всичко е fairly easy, няма проблем. Обаче, ако имаме 10 000 клиента, които искат да се вързат и да слушат този трафик и да гледат тая телевизия, на практика всички, които гледат телевизията, нямат обратен канал. Те само получават. Те не изпращат към телевизията нищо. Ние само гледаме. Не? През телевизията никой не говори. Не е телефон. И точно в една така ситуация, когато имате 10 000 пък и повече клиента, които искат да гледат едно и също нещо, един и същ трафик, на практика може да използвате мултикаст. Защо? Вие изпращате един пакет към мултикаст адрес еди кой си, и това, което се получава е, че когато той стигне до някаква точка на разклонение, той се разклонява там. И всички, които искат в момента да слушат, да гледат телевизията, просто казват, искам да получавам и този мултикаст трафик. Това улеснява ситуацията, когато искате на много хора да гледат един и същ трафик и вместо да имате по 100K от всеки един клиент, по 10 000, ще стане бая проблем. Вие на практика намалявате канала до един канал от 100K до първото място, където се разклонява и оттам вече имате по няколко канала, вече в зависимост от локал мрежата на съответния доставчик. Това се използва и в момента, т.е. ако ползвате телевизия на, няма да кажа, доставчика, но IP телевизия у вас, ако ползвате, най-вероятно тази телевизия ви се доставя през мултикаст трафик. И всъщност, реално този, който стримва видеоканал, трябва да изпраща само едно копие на съответния стрим, а не 10 000, ако са закачени 10 000 клиента. И другото нещо, което е важно да се каже за дата трафика, то обикновено е UDP. Защо UDP? Защото няма смисъл от TCP. Ще го обясним, да. То не, че няма смисъл от TCP, има ами на практика мултикаст на TCP е безмислена работа. Той не е мултикаст, той е чисто юникаст. Някакви въпроси тук? Аз имам един. Да. В случая това, ако е хъб, а не е свич, изобщо как бъдат? Да. Значи няма значение. Идеята на мултикаста е долу устройството, където се разклонява трафика. Тоест, представете си го в обратната посока. Значи тук всички сме клиенти на някаква телевизия. Искаме да гледаме някой телевизионен канал. Независимо дали сме вързани на свич или хъб тук, идеята е, че всеки един от нас ще направи един Unicast connection към излъчвателя на телевизионния канал. Не е така. Ти ще се вържеш, ще отвориш браузъра, ще се вържеш на там. Всеки един от нас ще направи точно това нещо. Не? И проблема е, че това ще генерира по 100K на всеки един от нас. И като излеземе и тук, представи си го така, всички искаме да излезем от тук през тази врата, която не е достатъчна за всички наведнъж да излезем, имаме проблем. И този проблем е на изхода на доставчика на практика. Или в другия му случай на входа, защото на практика телевизията идва към него. Всеки един изпраща пакет, да каже искам, и оттам нататък телевизията почва да бродкаства 10 000. Да кажем, телевизията може да си позволи да ви бродкаства 10 000 канала по 100 килобита, килобайта, нямате никакъв проблем, не, достатъчно добра има инфраструктурата. Обаче на вашия доставчик имате и тая малка врата е тук, и малка дупка на неговия канал, при което след примерно 15-тия човек се оказва, че не може да ги прекараме повече през тази врата и останалите трябва да чакат. Т.е. трафика не може да мине. И за да се намали този трафик, защото той се дублира. Той е едно към едно, еднакъв за абсолютно всички в залата тук в момента. Не? Той е еднакъв. Във всяка една секунда
той е еднакъв за всеки един от нас. Защото ние го получаваме от едно място. И идеята е, когато трафика идва от това едно място отвънка, насам, в момента в който влезем през вратата и тук вече се разклоняваме, не, дали тук имаме свичове, хъбове, вече няма много голямо значение. В момента тук, в който се разклоняваме, тук влиза един пакет там и всеки един от девайсите по пътя го умножава към всеки един от портовете си. Като разликата е само при хъба, на практика ще излезе едно копие, защото не влиза му едно копие на един порт и там вече електрическите сигнали се повтарят между всички. А при свичовете, когато влезе на свича на един му порт, свича ще провери MAC таблицата си и кой е заявил желание да участва и да получава трафик за този мултикаст адрес, да, и само на тези портове ще се изпрати трафик. Което... Това е с IGMP snooping на Switch. Иначе ще се прати на всичките вилони. Да. Точно. Други въпроси? Добре. И файер си няма. И файер си няма, добре. Пак си ти. Добре. Това тук е един много недъгъв протокол според мен, но се използва, за съжаление. И да го обясня. Значи 802.1.hix е протокол за авторизация и след авторизацията може да имплементирате encryption, като протокола не дефинира какъв ще бъде encryption, а просто ви казват какви методи може да използвате, за да вържете криптографски алгоритъм към данните. И какво се получава? Ето ни го е този случай, тук е така. И сега, първо трябва да кажем, че няма switch, който да имплементира този протокол. Няма. Изобщо не си мислете за такива неща. Има някои wireless-и, които имплементират този протокол, но те го правят по същия начин, по който ще ви обясня сега аз. Значи на switch-а имплементирате два VLAN-а. Един VLAN, в който ви се намира мрежата в момента, в която нормално ви върви трафика, е тук е така. След което обаче switch-а забелязва, че на еди кой спот му е светнал линка, т.е. не е появила се машина. Ето ние машината е. Той човек иска да се върши. И в тази ситуация, този порт е бил първоначално неконфигуриран, т.е. той не участва в нито един VLAN или участва в VLAN, който не е изобщо accessible на никъде. Така е направен switch-а на стройката. В момента, в който се дигне линка, switch-а се връзва към едно централно място да попита този порт къде трябва да го сложим. Като по принцип, имате два вида конфигурация тук. Едното е първо да пита и после да го сетне. Или първо веднага, когато му дойде линк, да го сетне в друг VLAN. В друг VLAN, където са всички прошлеци, добре дошли в мрежата ни. В този VLAN се смята, че трафика е несигурен и може да имате VLAN per pod или един цял VLAN за всички, които са неавторизирани към момента. След като имаме и този VLAN, трябва клиента да си вземе IP, т.е. в този VLAN трябва да имаме DHCP сервер и така нататък, ще ви обясним кога DHCP по-нататък. Като си вземе IP, трябва да изпрати пакет за авторизация към и този сервер тук. Това обикновено е някакъв радиус, използва се радиус протокола, радиус сервер и така нататък. Няма нужда да знаете за какво става, просто има централен сервер за авторизация. И след като се авторизира към този сървър, този сървър казва на switch-а, той вече е от нашите хора, знаем го, познаваме се, приятелче, аз имам switch-ни порта от този VLAN, на който се намира, към този, където е за целия офис. И switch-а автоматично преконфигурира цялата работа. Това в протокола обаче, не в 802.1hix стандарта, ако отидете да видите, не е описано по този начин, по който аз ви го обясних. Там е описано, че девайса сам трябва да се е сетил първоначално, че трябва да сложи в private или unprivileged media, така че не, между клиента и авторизационния сървър да има друг канал, който е private за тях само. И след това, след като се авторизира, този да бъде joined към мрежата, която е истинската мрежа в офиса. Това обаче не се дефинира как точно се случва и принципната имплементация, която аз съм виждал, е с VLAN. Друга, не виждам, не че няма как да се направи, обаче не съм виждал switch, който да имплементира точно тия неща, всичките. И не съм запознат някой изобщо да го е искал. Тук това не си спомням какво е. Така, сега encryption-а.
Ми забравя го. Идеята е, че Layer 2 абсолютно всички протоколи не са, нямат първото, което е методи за аутентикация. Освен това са plain text, т.е. винаги можете да четете информацията в тях. Това мисля, че са някакви опити за дефиниране на криптирани канали между два порта, да кажем. Но, както и с аутентикейшена, реално имплементации, реално деплоймент в истински мрежи. MagSec и LinkSec не съм виждал. Не знам, дори някакъв софтуер някой да го поддържа. Бизнес имате ли го? Не. Със сигурност Windows го няма и в Windows също. В Windows обаче има 802.1x поддръжка. Това е единственото място, където съм виждал такава поддръжка. И в Windows тази поддръжка работи. Само дето не е измислена на с Switch-а. Комуникацията не е много доизмислена. Тоест не работи. Не, работи, защото там авторизацията е към Active Directory сървъра ви и тогава ви пуска да се авторизирате към Active Directory сървъра, иначе не ви пуска и има допълнителни там чекове. Тоест, хем сте в нежата, хем не сте в нея. Малко ви лъжа Windows, че сте в Secure Environment с 802.1x. Така, някакви други въпроси? Те продължим нататък. Няма. Добре. Добре, сега ще си разкажем за атаките, които са на слайда. И направо да почнем с първата, Resource Exhaustion. Миналия път ви казах, че свичовете по принцип, Mac таблиците им, хардуерните, стандартното, което аз съм виждала, е най-вече 16K. 16K макове въобще не са много и много лесно могат да се изгенерират доста повече. При малките което... свичовете по принцип са стандартно 8K. Тия, които са репотек, там не... тия 8 портовете свичовете, всичко, което е под 16 порта, е на 8000 мака. Което е много весела ситуация, защото те просто слагат по 1024 мака на всеки един порт. Казват, че толкова си държим. Но идеята е, че дали ще са 8K, 16K, 32K, 64K, това е супер лесно да се изгенерира като трафик и да се наспофи. Това означава, че Mac таблицата на Switch се препълва и той почва да работи като, не като хъп, но флуди трафика навсякъде, няма учене. Тоест, вие почвате... Всичките свичове, които не са си направили някаква защита за Mac адрес флудинг, в момента в който им се препълни Mac адрес таблицата, почват да бродкастват трафика навсякъде. Тоест, той не е като хъба да ви изпраща да ви повтаря електрическите сигнали, обаче реално работи точно като хъба, защото ви бродкаства всеки един пакет на всеки един порт. Което е много кофта ситуация. Понеже слушате трафика и за другите. И за да ви обясним колко е лесно това нещо, значи един пакет е 1500 байта. Не е така. 1500 байта до 65 000 се умножете и ще разберете колко трафик трябва да изпратите, за да напълните таблицата на по-големите свичове. И тук си говорим дали за свичове, които са на цена 600 нагоре-горе. И което не е тефтин свич, според мен. Има и такива, които са на цена на 20-30 000 лева, ето и на тях пак имат по 60 000 MAC адреса, обаче просто достъпа физически до тия свичове е много по-ограничен, т.е. вие нямате директен кабел на този свич, по принцип. Те са на такива места, където се агрегират трафик. А и да имате пак е много лесно да им препълните MAC таблицата, ако няма имплементирана някаква защита. А защитата, по принцип, като се казва Mac Security, или да кажем, че вие на определен порт очаквате да имате само няколко клиента или определен брой клиенти и не позволявате на Switch-а да учи повече от въпросния брой MAC адреса на съответния порт. Така, също за 97 мегабайта трафик трябва да изгенерирате, за да запълните 65 000 MAC адреса. Ако е 1500, нали? Да, най-малкият валиден пакет обаче... е 64 байта, което е доста по-малко. Колко? 64 байта. Ама те е отпочвани 1000. Ние говорим за протокол на горно ниво, ние говорим за Layer 2
фреймове. Минималният размер е 64. Свича за трафик въобще не гледа какво има нагоре. Той гледа MAC адресите, Source Destination, евентуално VLAN хедера и ако има допълнително нещо конфигурирано, може би нагоре. Но достатъчно само валиден... Да, което е 4,1K. Което е нищо. 4,1K, което може да го имате генерирано на един PK файл готов, да го пуснете да го деплейните на Ethernet-а си, да си загасите компютъра, да се вързате на друг порт, без никакъв проблем да се вържете на друг порт и да получавате целият трафик, без никой да е разбрал тази, че е дошъл от вас в луда. И проблема е, че имате грейс период на маковете в таблицата, т.е. веднъж научени, те трябва да стоят там за известно време. Тоест не могат да се изчистят, защото цялата му работа на Switch-а е да кешира информацията за маковете, за да може да реши на кой порт да изпрати тази информация. И вие тия, дори да кажем след 15 секунди, когато ми изтече да го наречем времето за запомнене на този MAC адрес, след 15 секунди, вие като повторите отново и пак получавате целият трафик. И това с 4K. Ако вземем worst case сценарио, когато се налага да сложите някакъв трафик вътре, което е много рядка ситуация, почти няма MAC филтри в свичовете, които да проверяват дейта. Те проверяват пакета валиден ли, ако е валиден, след това имат малки статистики, хористикс, дето се водят, за защита на им, обаче това е само на по-умните свичове. Да, по-умните свичове евентуално могат да имат аксес листи, някакви IP, даже Layer 4, TCP, UDP, но да, това е по-рядко срещания случай и всъщност такъв допълнителен процесинг пък налага пакетите да бъдат запомнени в буферите на Switch-а, на пакет процесора и евентуално ако успеете да генерирате много и много големи пакети. Тогава пък ще натоварите, дай после да го... това е следващата. За MAC флудинга най-важното е, можете да направите всеки един свич да изглежда като хъб. Това е важното. Не? Може да го направите, да го принизите до най-низкото ниво в мрежата и по този начин да виждате трафика на другите хора в същия свич. Ако нещо ще му учи на самия свич. О, да. То ще се види. Първото, което е... вие ще видите, че MAC таблицата е препълнена. На всеки един свич има команда или някакъв web интерфейс. Външно, като ти пред свича и ще мига така. Ето така. Съответно, да. Минг, е така. И това се случва, когато имаш Broadcast Store или когато си го бликнал до да си го направил на хъб. Защото тогава целият трафик е на всички потове и е за окото изглежда еднакво. Ето така. Не е много бързо, не е много бавно, не е по средата е и мига просто. Това е визуално. Обаче имайте предвид, че свичовете са на едни такива места, където първо хората не влизат много често. Второ, админите се логват на свичове, да кажем, веднъж на месеца, ако има нужда. И обикновено за пълните някой се е сетил и се е сложил SNMP мониторинг, който мониторинг обаче се гледа веднъж на седмица. Тоест, вие като правите тази атака, е възможно никой да не ви хване цяла седмица. Тук ви говоря за институции, където се занимават с много пари. И съм го виждал това нещо, хората, ти можеш да им прецакаш свича и те изобщо да не разберат, ако свича продължи да работи, да хвърля трафик. И те нямат много трафик през този свич, така че това да наруши перформанса на свича, защото веднъж това, което почне да бродкаста на всякъде, има едно нещо, което се нарича wire speed, който не може да се постигне при broadcast на всичко. Wire speed означава нещо, всеки порт да може да трансферва данни на максималната скорост на порта. И като не може да се получи това нещо, ако искате да прехвърляте повече данни и мрежата се забави, тогава администратора очевидно ще се усети и ще почне да търси проблема в мрежата и без да иска, той даже няма да разбере за какво става въпрос, ще забележи, че този свич не работи както трябва. Това е първото нещо, което ще разбере. И ако е по-умен, тогава чак може да види, че му се е препълнила MAC адрес таблицата, а ако е по-тъп, просто ти ще го рестартира и ако вие не сте продължили с атаката, той ще се каже,
Окей, няма проблеми, оправихме се. Това е реална ситуация, не, изобщо не ви бодалкаме тук. Това са неща, които сме ги виждали, като сме правили одит на мрежи в големи държавни мрежи, банки, такива неща. Просто не искам да ви описвам за какво станало. Това са безумни, най-простите атаки, супер лесни, виждате 4К. Изпращам ги веднъж и 15 секунди целият атака при мен. Изпращам още веднъж 15 секунди пак. Те 15 секунди са различно време за различните свичове, ама пак е и 8 секунди да бъде, значи ясно. Много лесно мога да направя скриптът да види в момента, в който спъра да получавам трафика, да изпрати още веднъж 4 килобайта. Безумно лесна атака. Аз само ще допълна, че все пак, ако мониторинг системата на мрежата е направена като хората, има вариант системния администратор или този, който отговаря за поддръжката и да получи SMS, да кажем, в рамките на там някакви минути. И евентуално минута, да реагира. Минута-две, да, и да почне да респондва на това нещо, обаче реалността, за съжаление, не е така. По принцип, това го пише и в дебелите книги, и в стандартите го пише, че трябва да правите по този начин. Обаче, на практика няма такова нещо. Тоест, мониторинга принципно работи, не събира информацията, никой не гледа обаче тази информация, никой не анализира, никой не получава, не разбира за какво става на въпрос. И не, за да бъда по-ясен, аз получавам атаки от по 2 гигабита и в нока на дейта центъра изобщо не, тя голяма дата, 2 гигабита, няма никакъв проблем. Може ли да го понесе мрежовото ни оборудване? Не ни пречи. До такава степен разградена поляна е целият интернет в момента. Не, говорим за всичко, което е в интернет. Въпрос? Да. Видимо, при прощата може една машина в тези. Да. Тя има един MAC адрес, нали? Да. Ние да преходим MAC, за да преходим таблицата на включата, да просто значи, тук може ли да имаме кедър на... Точно това е готово. Да. Ти можеш да създадеш пакет, който е изцяло крафнат от нулата. Не? Да, ти създаваш фреймовете, интернет фреймовете, просто можеш да отвориш на LAN картата през кърнала, можеш да кажеш, искам директно да изпращам на кабел, без да минавам през никакви други обработки. Това се нарича да отвориш RAW направо. PF Packet Socket. Да. Всъщност, в Linux има 4 начина, за които аз се сещам, по които можеш да изпратиш, всъщност 5, да изпратиш RAW Ethernet пакет. Един е PF Packet Socket от тип PF Packet Socket в Linux, другия е BPF Berkeley Packet Filter, третия е през LibPickup, четвъртия е през NetMap и петия е през NetGraph. И всички тия неща на практика изпращат? Какъвто, какъвто source и какъвто destination MAC адрес им кажете. Тоест, тук вие не казвате на това нещо source и destination, вие казвате ето това е рамката, която трябва да изпратиш. Фрейма, който трябва да изпратиш към мрежата. Вие генерирате този фрейм. Не, вие не можете там да кажете, искам да изпратя пакет с SOS, MAC адрес и това нещо, защото то вие нямате никаква обвивка или протокол или нещо да работи. Даже Ethernet няма там. Къде, вие отваряте директно с едно кабел. И казвате на този кабел, кое искате да излезе. И вие се генерирате това, което искате да излезе и то го изпраща. Различни са механизмите, но в общи линии Резултатът е точно това. Или другия вариант, въртите скрипт, който ви сменя MAC адреса на мрежовата карта. Това е вариант, който съм виждал и редовно. Но работи това също. Работи по-бавно. Разбирайте, много по-бавно. Сега 4000 пъти да смениш MAC адреса, т.е. не 4000, 60000 пъти да смениш MAC адреса, ще отнеме време, защото 60000 пъти трябва да изпълните някакви команди, минимум 2 всеки път. Това е по-бавна. Има и много по-лесни. Но не е абсолютно никакъв проблем да се праща такива. Даже... Буферите обясни това. Ами всъщност да, в смисъл, когато... Да, атака е легално наказуема. Легално наказуема ли? Ами, зависи какво си подписал в договора си. Ако нямаш договор, както масло са... Ако нямаш договор, на практика такава атака първо много трудно ще я детекна. Защото няма договор, най-вероятно и другите неща не са толкова лед. И второ, дори да те усетят, защото все пак ако генерираш достатъчно трафик и така нататък и виждаш разни други неща, е възможно все пак да те усетят. Като те усетят, самата атака, тази атака, е атака към Switch. Съответно тази атака не е наказуема.
Последствията от тази атака обаче са наказуеми. И в България, и в Европа, и щат. Причината, ти получаваш трафика на други хора. Ние по конституция сме гарантирани, гарантирано ни е правото на всеки един в България да имаме право на сигурна комуникация, т.е. аз когато изпращам писмо на тебе, да знам, че никой по пътя не може да го отвори. Това по закон и то не кой да е закон, а по конституция ни е право да имаме, как се водеше, да, неприкосновеност на информацията, която ние се обменяме с теб. Съответно, това е наказуемо и съответно ти вече е атаката, тя самата не е наказуема. Това, което следва от нея, обаче вече е наказуемо. Кофтото обаче е, че на практика в България не е доказуемо. Защото докато в някои страни в Европа и разбирате Англия, Швеция и да кажем Щатите, логовете от пакет кепчери на свичове, логовете на свичовете и такива неща биха се приели като доказателство и то не косвено, не явно доказателство, защото може все пак да се променя. В България това изобщо не е доказателство. Тоест, ако вашия свич не логва на хартия, това не е доказателство и не е доказуемо. Трябва по друг начин да се докаже, че вие сте подслушали трафика на някой друг. Което обаче става с подслушване на вашия трафик. Което обаче трябва да е на физическо имало някъде на кабела да подслушва вашия трафик. Що е връзваш на пейшен пейнтър? 60 000 пакета в секунда, да? Искам да говоря тази принтър. Какво? Да, спирането на интернета в България е нищо. Дори с договор не е проблем, че ти спират без да ти кажат нещо. Добре. Добре, за буферите в свичовете, нали, ако трябва малко по-специално да се обработи пакета, той трябва да се съхрани в някакъв временен буфер в пакет процесора. Ако успеете да изгенерирате достатъчно големи пакети, достатъчно бързо, да кажем, в рамките на секунда, евентуално можете да препълните буферите и това доведе до дропане на някакъв трафик. Да кажем, смисъл такъв, буферите на свича нямат достатъчно място да запазят пакетите на другите и съответно се постига ефект на denial of service за оставане. Това, което ще ви припомня е как свичовете прехвърлят пакети и точно торент forward механизма, т.е. записваме първо данните в някакъв буфер и чак след това ги прехвърляме на друг порт. Е това сторване, ако успеете, защото повечето свичове не разполагат с гигабайти RAM, а и ако имат гигабайти RAM, не могат да я използват оптимално, защото те просто работят на съвсем друго ниво. RAM-та е малко като количество на самия девайс и поради тази причина е възможно да го препълните. В момента, в който я препълните, ефективно може да спрете комуникацията не само за един или два човека, а за всички на този свич. Докато той си мине някакъв период, в който се изпразва буферите и после пак го повторите и също работа. Дори да не е denial of service, това е доста влошаване на качеството на връзката. Което пък може да ви помогне, ако правите друг тип атака, при което искате просто да забавите или да накарате съответния от друг хост на същия switch да се дисконекне и дисконекне наново. Но вие ако може да правите това с буферите, най-вероятно и Mac Flooding ще свърши работа и можете по друг начин да му отрежете достъпа и да предизвикате дисконект. Така, значи следващото. Свичовете, нали, казахме, тъпи са, Mac таблиците не са им достатъчно големи. Обикновено хардуерното свичване се прави от самите пакет процесори, а това, което трябва, менеджмента на самия свич или контрол протоколите се обработват в CPU-то. Нали, за да се пести от, за да не е чак толкова скъпо устройството, а пък и то не, по принцип не е необходимо да имат чак толкова добри процесори. Повечето свичове, и то доста скъпи свичове, са с някакви процесори от сорта на PowerPC 405, тук е дадено
примерно 250 МГц, свичовете, които аз... А това може да е гигабитов свич с 20, 40 и повече по... Това е много... Кое? Това е много 250 МГц. 200... Не е чак толкова много, предполагам, за свич от преди няколко години. Сега моделите, които... Рутер за 100 000 долара за 0,2 МГц. Което е по-малко, отколкото на това. Това е абсолютно нормално, защото просто там ще не дадам 250 МГц. Нека сега да поговорим. Дали нищо не минава през процесора е съвсем друга тема. Не, не, не. Изобщо не говорим за това. Така, нали, контролните пакети така или иначе се обработват от процесора. Когато става въпрос за рутер, контролни пакети ще са, да кажем, BGP, OSPF, PIM или нещо такова. Когато става въпрос за Switch, това са Layer 2 контролните протоколи, DTP, VTP, LDP, CDP, STP, CDP и така нататък. Всичките тия се обработват от CPU-то. Това означава, че ако вие успеете да избомбите един Switch порт с 10, 20, 30, 40 хиляди CDP пакета, например, Switch трябва да ги прочете, нали така? В CPU-то. На 250 МГц. Само дето искам да ви кажа, че на 250 МГц повече от 1000-1500 пакета в секунда няма да може да обработите. Просто това е скоростта, с която един нормален лаптоп в момента може да изпраща трафик по мрежата на 1 гигабит е толкова голяма, че от срещната страна само за този порт не може да обработи, ако вие генерирате този трафик само за менеджмент неща, не? Точно STP пакети да му пращате и той да знае, че трябва да ги обработва от вашата страна. Т.е. ако не е конфигуриран на вашия порт да не получава STP по принцип и съответно да го дизагадва, вие ще получавате STP пакетите, те ще стигат до централния процесор и или RAM-та, или процесора ще свърши. Ай, понякога и двете. Но важно е, че това дискардване или дропане трябва да се случва в хардуер, защото ако пакета стига до CPU-то, дори да не се обработи, да се дискардне там, пак натоварването, което ще се създаде. А това имате предвид, не е нещо, което е супер старо като технология, т.е. много хора доста дълго време, аз съм имал случай 2005-2006 година, които все още правиха дискарта в CPU-то, а не в пакет процесорите. Т.е. CPU-то като види, че това е STP, тогава го дискатва, защото не било направения под. Защото в пакет процесорите, там трябва да се имплементира access control листа за съответните протоколи, защото тя е пред протокол. И може да имате CDP, може да имате LDP, може да имате VTP и така нататък. Допълнителни протоколи. За всеки един протокол може да имате различни MAC адреси, които да участват. И изведнъж имате много работа, де трябва да се случи и затова това го нямаше в пакет процесорите. Може ли просто да се реши последния проблем? Не допускам никакви пакети, не да правите на X8 System и 8F9, което е R6 и R6, което е на X8. Така, проблема е, че ти искаш... Не, проблема е, че ти искаш Switch, който може да прави много неща по принцип. И цялата работа е, че освен че го искаш, искат да ти го продадат така. Съответно, за да могат ти го продадат и да стане по-бързо с текущата архитектура, която имаме. Няма нужда да променяме абсолютно нищо по хардуера, защото един човек от архитекта се сетива, че ние това можем да направим в CPU-то, не няма нужда, не е проблем. И на практика няма нужда да казваме колко много свичове са афектирани от този проблем. И това е голяма болка на свичовете. И не си мислете, че е нещо, което е решено с някаква панацея или някакво хапче. Има настройки, обаче трябва да вземете бая скъпи свичове, с които да имат тия настройки да го правят. Примерно, менедж свич за 200-300 лева няма да има тия настройки и съответно можете много лесно да го съборите. Мога да ви донеса тук, ако искате да тестите, ще видите, че ще пада. Другото нещо, което е такива неща, като Spanning Tree протокол, примерно, са страшно скъпи да се имплементират хардуерно. Защото това е много логика. Нали така? Да, имайте преди, че хардуера е пакет процесора е нещо много специфично. Нещо като One Chip на една карта. Тъй като и това не е ясно как изглежда. Трябва да го направим за нещо по-просто. Приемете го, че пакет процесорите са продавачката на
магазин, примерно такъв голям метро, нещо такова. Тая ето е на касата, прави едно единствено нещо, да ви вземе парите и да ги маркира само всичките продукти. Тя не се интересува от този продукт какъв е, ако няма етикетче, трябва да викне някой друг. Е сега там, като няма етикетче на съответния продукт, дето минава, това ви е STP пакета, да трябва да мине до CPU-то и викането на този другия от нея супер много време. Защото това не е имплементирано при продавачката, разбирате ли? Ако продавачката имаше knowledge да реши какво да направи с този продукт веднага, нямаше да плащат като за да. Продавачка. И съответно, това ще да е по-сложно за самата продавачка, ще да е по-сложно да има този knowledge и да работи с всички тия продукти. И тъй като това осложнява цялата система, хората го правят до възможно най-простия вариант. Не, маркира и взима парите, нали? Това е. Само върни още тук, не разказахме за бавните карти. Давай ти. Добре, значи проблем има друг с свичовете и Layer 2 като цяло. Свич може, не свич, нека да бъдем първо на LAN карта, може да работи на теоретично 300 000 пакета в секунда да изпраща или да получава. Обаче на практика повечето LAN карти, които са по-евтиничките, на 60-70 хиляди пакета в секунда директно отебават положението. Тоест, когато получат толкова пакета в секунда, следващата една секунда нямат нещо. Директно. И интересното е, че ако вземете на някои свич, на по-евтините свичове, също имат този проблем с пакет per second. Извинете, трябва да дигна. Ало? Да. Към допълнение за бавните карти, аз ще ви дам един пример, между другото, който наскоро срещнах. Switch, съответно с 10 гигабитови портове, обаче този, който е дизайнал хардуера, между двата порта е забравил, че шината трябва да има същия капацитет като портовете и е сложил шина с около 2 гигабайта капацитет и съответно, нали, сещате, че колкото и да искаш да имаш свичинг на 10 гигабита между двата порта, при условие, че шината не го позволява, няма как да се случи. Някакви въпроси? Преди Мариан да се върне. Сори. Съответно, LAN картите ви, когато са по-бавни и не могат да обработват толкова много пакети в секунда, е възможно единият вариант side effect. Тоест, в мрежата ви някой флуди с достатъчно много пакети в секунда, обаче тип broadcast пакети. Вие ги получавате, защото някой флуди и вашата мрежа спира, защото вашата LAN карта може да получи максимум 65 000, пък той изплаща с 90. Разбирате? Което е проблем. Другия проблем е, когато се случва обратното. Вашата LAN карта може да изпраща с много, защото сте си платили за по-хубава LAN карта. Обаче в същия момент пък свича не може да обработва повече от, да кажем, 70-80 000 пакета в секунда. Когато си купувате един свич, е изключително важно да гледате скоростта за пакет per second. Това е много важно. Едното ви е скоростта за пакет per second, а второто ви е combined speed на свича. Защото свича ви може да е 24 портов 1 гигабитов свич, обаче на практика, т.е. да постигне 24 1 гигабитови връзки да има, бекплейна му, т.е. чиповете, на които прехвърлят данни, работят на различна скорост и на практика те могат да постигнат примерно 2, 4, 6, 8 гигабита, разбирате ли? При което в момента, в който стигнете ти 8 гигабита и нямате повече възможност на къде да растете, т.е. свича ви, на практика не може да свича повече от 8 гигабита в секунда. Това нещо го пише в спецификацията на свичовете, но и това е маркетинг информацията, която е важна за вас. Брой пакети в секунда, които може да свичва свича или LAN картата ви, и освен това бекплейна за свича, колко е мощен като канал, защото и него можете доста лесно да го запълните.
така. Още малко тайно за телефоните. Имате хостове, които са изключително бавни във вашата мрежа. Представете си мрежов принтер, който е единственото нещо, което има едно SG45, възрасте в мрежата. Вие можете много лесно да нафулите, защото Ethernet модула, който той има, той не е гигабитов. Той е 100 мегабита, защото по принцип на него не му трябва 1 гигабит изобщо като трафик. Той ако получи 100 мегабита трафик, ще умре така или иначе. Повечето трафик, повечето тия модули могат да хендълват някакъв от порядка на 20 до 40 мегабита в секунда. В момента, в който трафикът стане повече, те имат навика да умират, което е проблем. Същото нещо се случва за телефони. IP телефони вече има навсякъде. Ако искате някой да му убиете телефона, само трябва да намерите IP адреса, а пък тия телефони имат ни други протоколи за комуникация, дето пак като CDP-то може доста лесно да видите за какво става въпрос в мрежата и да го откриете чий телефон с чий IP е. И като го нафулите, те нямат 300 000 пакета в секунда. Те имат на 5-6 000 пакета в секунда и до там било всичко с този телефон. Защото той пък, телефоните повечето даже са на 10 мегабита, не са на 100. На 100 някои от тях даже не работят като хората. И има този проблем с бавни хостове или бавни свичове, това е винаги проблем в мрежата. И тези бавните може много лесно да бъдат атакувани. До такава степен, че някои хора казват, аз ще защитя бавния девайс, като сложа на свича, на порта му, ще го сложа, че е 10 мегабита. И да не може да го флуди с 100 мегабита. Обаче, аз като флуда с 11 мегабита в секунда към този телефон, този телефон така или иначе никога няма да види интернет. Той само ще получава трафик. Свича ще не изпраща към него трафик. И 10 мегабита на 1 гигабитов свич, никой даже няма да ги заподозре. Дали да гледате графиките, изобщо няма да направи впечатление 10 мегабита. Аз гледал съм такива графики, има един трик, при който всеки пот е в различен цвят и има там един статистики за всеки под ДЦВА, ама такива софтуери са много рядко и с 10 мегабита не сте, никой няма да се направи труда. Принтери, телефони, такива embedded девайси има, които са на Ethernet. По-неприятното е, когато видите алармена система вързана към Ethernet-а и разни други такива неща, които аз съм виждал и е брутално, защото много лесно може да ги съсипете. И алармената система, имайте преди, че аз съм виждал алармена система, дека като е нафудиш по мрежата и цялата аларма спира. Разбирате, аз като махна на датчика и това вече не е бава. Така че това си е проблем доста голям за тия бавни връзки. И това е. Добре. Чай да видим за други въпроси тук. Няма. Не. Така. За протоколите от слайда вече си говорихме, имплементирани са в CPU-то, т.е. пакетите за тези протоколи задължително се обработват бавно и от CPU-то. Обаче, освен въпросните протоколи, на свичовете има още един тон допълнителни неща, които са там за да могат да се управляеми свичове, т.е. да се менажират по някакъв начин, за network тестинг, за network мониторинг и прочее. Абе, да ви улеснят живота ушким. Да ви улеснят живота ушким, да, и за това на повечето свичове тези неща даже са и пуснати по дефолт. Обаче, понеже това е софтуерна имплементация, задължително има бъгове, които евентуално могат да бъдат експлойтнати, така че да имате достъп до свича. Telnet е един такъв пример. Там пароли, юзернеймс, команди, абсолютно всичко върви plain text и е достатъчно, примерно, само да подслушате, ако успеете да подслушате една сесия, вече имате паролите, можете да се логвате на свича. Подслушването на менеджмент сесия звучи не като как ще стане някой админ, няма да забележи, че аз в момента съм нафулил целия свич и се логва към него да види какво става. И на практика може админа нищо да направи, да има автоматична система, да пулва през някакъв механизъм, през телнета информацията. И до там беше. Другото, което е много важно, е, че всеки един от тия софтуери е копие. Не е истинския софтуер, който е на практика в OpenBSD, FreeBSD, в Linux. То е порт към нещо да работи на embedded hardware или на точно този процесор
да работи по-оптимално на твоя процесор, като по-оптимално повечето програмисти разбират и този код, не ни трябва, и следващия код и той не ни трябва, и то като премахна достатъчно много и такива неща, се оказва, че имате такива огромни дупки в този код и просто трябва някой да си поиграе, в момента, в който си поиграе, до там. Беше ми много приятно, този свич е мой, не е ваш. Значи security advisor-ите излизат достатъчно често. Да. За свичове, за рутери и прочие, обикновено много лесно да си намерите как точно да го експлойтнете. Или пък по обяснението в security advisor-ите, нали, човек е лесно да се сети. По принцип ние ще сигурно накрая на курса може да покажем какво точно имаме тези под security advisor-и. Но security advisor-ите обикновено включва описание на проблема. И в повечето случаи, за да се докаже, че това наистина съществува като проблем, има и proof of concept код, което означава, че отивате, поглеждате адвайзерите, взимате proof of concept кода и виждате къде има девайса. Това беше. Нали? И примера с CDP пакета с версията от 2007 година, въпреки, че има, че се знае, че има проблем, че има публично се знае как точно човек да се възползва от този проблем, много, да кажем, много администратори или много хора просто не си апдейтват софтуера поради някаква причина. Няма да навлизаме в това, но просто се случва се, факт. Случва се. Много често. По-често, отколкото да видиш обратното да е конфигната мрежа. И правилно. И тук... Така че от тези работи общо взето, какво важно е да се каже, че всичко, което не ни трябва, трябва да спреме. Да, когато вземете един девайс, имате проблем. Повечето девайси идват с толкова много софтуер, менюта и командички, де трябва да изпълните, че да го спрете, че вие на практика не знаете какво трябва да спрете. Дори да кажем, че сте минали Cisco курс и сте си купили Cisco девайс, аз ви гарантирам, че вие не знаете всичко, което рънва на него. Не сте запознати с него. И ще ви отнеме близо 2-3 дена да изчетете документацията, да видите какво има и за всяко едно нещо да отидете по-отделно да го изключите, защото то идва by default включен. И тия неща, докато не ги обходите, е така, се оказва, че вие сте разградена поляна. Все едно сте си купили кола и сте оставили с ключовете и свалени прозорци в центъра на София. Разбирате? Това се случва с всеки един девайс, който си купите в момента. Аз по принцип си скомер, другото, последните версии на iOS имат една команда, която автоматично ходи и гледа за какво е пуснато и какво не е, ви пита дали искате да го спрете или да не го спрете, обаче по-старите версии няма такава команда. Свичове на други вендори не съм чула да имат, да са имплементирали нещо такова, така че според зависи от версията на софтуера, според зависи какво устройството, трябва всичко да ходите да правите на ръка. Всички вендори са тръгнали на там да правят основно веб интерфейси. Web интерфейсите означава, че трябва да знаете менютата и да се разходите по всичките менюта. Аз вчера бях на един тренинг на VMware. Нето човек, където ми водеше тренинга, не може да ми обясни как се добавя IP адрес. Просто може да намери в Web интерфейса менюто за да добавя на IP адрес. И на нас ми отнея още половин час търсене из менюта, за да го намери това нещо. За Web интерфейса другото нещо... HTTP S сервер, евентуално, да, обаче с сертификати, което... Да, другото това, всеки един от тия сервиси е ръвна на CPU. Съответно, нито един от тия сервиси не е протекнат по някакъв кадърен начин от overflow, да го атакувате него и то да го атакувате така, че да направите denial of service на Switch. В момента, в който го атакувате самия сервис, примерно направите 10 000 реквеста в секунда за логин пейджа и случва умира. Разбирате? И факта, че тези административни интерфейси в повечето случаи, като идва новия девайс, слушат на всичките портове на Switch. Докато на практика това нещо би трябвало да е available само на порта, на който вие менажирате Switch и на този порт, на който вие менеджмент VLAN. Не би следвало на друг от портовете изобщо да имате аксес. Не? Забравете това нещо като флексибилити, да може да отидете при секретарката и оттам да може да преконфигурирате Switch. Ако искате подобно нещо, ще си направите ремонт, десктоп или там, което ви трябва за вашия компютър, да може да се логнете към вашия компютър и от него да можете наистина да се вържете. Но не директно от секретарката от нейния компютър,
да можете да менажирате каквото и да е. Секретарката без да иска може да набада IP адреса на това нещо и вие като не сте сложили парола, айде. Друго нещо, което това ми казва, принципно има много администратори, които казват да, аз ще пусна интерфейсите всичките да работят само на менеджмент порта и след много известно време забравят или идва още един администратор, наемате го, не и да работите с вас, да ви помогне. Той човек, просто пропускате да му кажете факта, че да кажем втори или трети порт сте си избрали за менеджмент порт и той изведнъж изключва оттам вашия кабел, който е за менеджмент виланите и го включва някакъв друг, преконфигурира порта само да добави друг вилан, но не преконфигурира всичките сервиси. И съответно на този порт и съответно вече и на целия вилан на практика имате достъп до менеджмент услугите. И съответно можете да ги нафлуните, можете да правите магиите си. Така, full control. Значи, в Layer 2, аз това нещо мисля, че ви го обясних, имате Layer 1, имате една ситуация, в която единият девайс може да каже на друг, говорим си host, switch, имате един кабел опънат между тях. Ако хостът изпраща с прекалено много пакети в секунда, Switch-а може да изпрати един фрейм, в който казва спри за малко, че трябва да се поема дъх. Това е пауза. И проблема е, че тази пауза, която се случва, ако вие сте по средата между хоста и Switch-а, вие може да генерирате такива пакети или към, или към Switch-а, или към хоста. И това не изисква кой знае какво, какъв processing power. И искам да ви кажа, че в капачката на тази бутилка аз мога да събера девайс, който като ми го сложа на UTP кабела, да изпращате известно време пакети с пауза фрейм в тях. И, не, пауза фреймове, не пакети, пауза фреймове и на практика вие никога на този кабел да не получите хубава връзка. Тоест, ще имате връзка, линка ще си работи, всичко ще бъде 6, обаче, през едно известно време, компютърът ще спира да предава и примерно, ако гледате YouTube видео, това видео ще спре да буфера и след малко пак ще почне, пак ще спре, и пак ще почне, и пак ще спре. И това е много гадна атака, защото кабела е цял. Като му пуснете един от по-простите кабел тестери, даже няма да разберете, че му има нещо, нещо изобщо. Грешки по интерфейса няма да получите, защото това не е грешка, това си е валиден Ethernet frame, който обаче се обработва в операционната система, било то на Switch-а, било то на хоста и съответно хоста или Switch-а спира да предава за съответното, за съответното нещо в съответната посока. Ето така ви изглежда фрейма, който е с паузата. Да. Има ли някакъв фрейм от MAC адреса, като правят IP адреса, който е изглежда да е уникален в нашата лука? Така, значи аз да кажа, всеки вендор, MAC адреса е 6 байта, нали така? Всеки вендор си има раздаден така наречения Unique Identifier, който всъщност представлява първите 3 байта на MAC адреса на една мрежова карта или на един switch port. Оттам нататък следващите 3 вече в рамките на този вендор трябва да са уникални. Като също така broadcast адреса е ясно, че се ползва само за broadcast пакети, не може да е адрес на мрежова карта или на порт, switch port. Освен това, значи всички адреси, които, на които първия байт е нечетен, са multicast MAC адреси, които се хендълват по-специално. Освен това има резервирани рейнджове от Яна, които са за определени цели. Аз на лекцията миналата седмица споменах там за специални MAC адреси, които са за IPv6 Multicast, за специални, които са за IPv4 Multicast. Има там контролните пакети, които са така да е, MAC адресите 01.80.2 и нататък нещо, пък съответно са контролни пакети на Layer 2 контрол протоколите. Принципно Яна също дефинира точно както са дефинирани IP адресите за Private Use в RFC 1918. Имате MAC адреси,
които са дефинирани, аз това мисля, че ви го обясних. Имате MAC адреси, които са дефинирани за локал, че вие административно си ги сетвате ръчно. Тези се смята, че не са уникални и там имаше един бит, аз го имам на един от слайдовете в първата презентация за Ethernet беше, в която казваме, ако имаш сетна този бит в MAC адреса, мисля, че в най-накрая беше предпоследния бит, това означава, че този MAC адрес е възможно да не е уникален. Той е локали администрат, се казва, и това казва, че вие сте си генерирали сами този MAC адрес. Сега на презентациите е тук. Presentations. Ethernet 1. Ето. Дабъл кликвам. Еми уж дабъл кликвам. Така. Сега ще го видим къде е това нещо. Я отвори това, което е IGMPMK Stab, но имам линк към всъщност локейт на Титотяна. Аз го имам описано. Ето го е това тук. Ето го е това тук. Local Administered. Ето го в предпоследния байт. И вие казвате дали това да бъде local admin, дали е юник, т.е. този е раздаден от човека, от фирмата производител, това е MAC адреса, който е даден на този девайс, или това е MAC адрес, който вие сте си сложили. Обаче, това по никакъв начин означава, че там като е юник, е наистина юник. Примерно, едно време имаше един трик, всички се защитаваха мрежите по MAC адрес. Съответно, когато си смениш LAN картата, трябваше да се обаждаш на доставчика си, за да може той да ти смени MAC адреса в техните защита. Това още защита. Го правят. Само че на практика тогава беше по-сложно, защото смяната на MAC адрес беше дъмпиш си фърмуера на LAN картата от чипа на компютъра. На компютъра отиваш, намираш байтовете, които представляват и този твой MAC адрес. И ги подменяш с байтове, които искаш да е новия MAC адрес. Т.е. същото място взема, т.е. са различни байтове. Подменяш ги и го качваш. Даже не те интересува какво има вътре в целия фърмуер. Защото ти търсиш string match на практика. Ето и тия неща има ли ги? Аха, тук ли са? Тук са. Проверявате ли дали ги няма някъде друго, да не се объркате да подмените нещо друго. Качваш го, записваш го на чипа и слагаш чипа обратно в LAN картата и си готов. Само че на практика в момента това, тъй като стане толкова полезно да се прави, всичките производители имат хук, да го наречем, и функционалност на LAN картата през драйвера да смениш MAC адреса на LAN картата. Съответно това, че там пише уникален, не означава, че е уникален. Аз мога да видя твоя MAC адрес и да се го сложа на моя компютър веднага. Твоя ще е уникален за твоя девайс, обаче изведнъж няма да е толкова уникален, защото аз ще го пусна на моята LAN карта. Никакъв проблем. Принципно, тия локали администрат смятат, че са само за администратора, като ги раздава тия и си прави сам мрежите, иска специфични MAC адреси, дето да не се променя, раздава такива MAC адреси. Това обикновено се използва за embedded девайс, когато се настройваш и на тия embedded девайс ти трябва да им сетнеш MAC адрес, защото те няма. Пример, аз мога да го дам, ако вземете Ethernet Shield на Arduino, той може да дойде с конфигнат MAC адрес, а може и вие да си му сложите какъвто искате. Така, мисля, че това е. Други въпросчета? Арси. Добре. Така. Това тук се разгледа. По тази си имаме едно въпросче. Какво се случва, когато в една мрежа вържим два компютъра с едно и също IP и с един и същ MAC адрес? Ами, проблема не е в IP-то, проблема е с MAC адреса. Защото когато имаме един и същ MAC адрес, да кажем на един и същ свич или на два свича. На два свича е по-интересното. На един и същ свич се получава round robin. Последният, който е изпратил някакъв пакет през свича, е апдейтнал на MAC адрес таблицата на свича. Това ще ви го обясни предния път, той ще получи следващия пакет.
И колкото повече изпращат двамата, тоя дете изпраща по-често, ще получава просто повече пакети. Обаче, какво се случва, ако компютъра са на два отделни свича? Еми, тогава трафика отива през единия... Все някъде те трябва да се съберат на едно място и на това място се случва ето това повтаряне, т.е. не повтаряне, а това раното обид. Последният, който апдейтна от това място, печели. Клончето, от което е дошло първия пакет, т.е. последния пакет, печели винаги трафика. IP адресите нямат абсолютно нищо общо в тази насока. Тук си говорим само за Layer 2 мрежа. Ако са с еднакви MAC адреси, е такова положение. Ако са еднакви IP адреси и различни MAC адреси, като обясняваме IP, ще ви го обясним това. Не, нека стигнем до там. Тук мисля, че говорихме достатъчно, нали? Да, да е така. Добре. Така, MAC spoofing. MAC spoofing е това нещо, което ви обясниха преди малко с запълването на MAC адрес таблицата. На практика един хост изпраща фрейм, като в фрейма е записал друг source MAC адрес и го изпраща към свича. Като по този начин се преструва за съответния хост, който има MAC адрес. Супер лесно се сменя в момента source MAC адреса на всяка една мрежова карта под всяка една операционна система. Под Linux и Unix имаме команда, дето е един ред, т.е. така я сменяме. Под Windows отивате десен бутон на network адаптера, има hardware адрес, сетвате си го. Там в принцип има и local administer. Штракате на local administer и вече имате възможност да си въведете MAC адрес. Така че под MAC не знам как е, там такива менюта ги крият, разбирате. И там имаш и в конфиг в конзолата. Да, права си, че там този BSD имате и в конфиг в конзолата, имате и в конфиг на Android. Също за iPhone вече може би е по-сложно, но не е никакъв проблем. Същото го имате за... В момента имате преди, че доста от wireless рутерите и home office, home рутерите имат възможност направо в web интерфейса с сложите MAC адрес, с който да се представяте на съответния uplink. Тоест на този под да ви излиза е този MAC адрес. На моя рутер вкъщи се казва Cloud MAC и всъщност там са се опитали да го направят малко по-секюрното, т.е. четат и твоя MAC адрес и тогава го сетват същия на чипа, така да е на wireless рутера. Само че нали ти като си сменил твоя, какъв е проблема в този начин да се... Това е по-лесно, защото в wireless няма нужда да слагаш нищо. Абсолютно. Само трябва да кажеш, че клонира твоя и ти да си излизаш с къпто си искаш MAC адрес. В началото днеска казах, DTP е протокол, с който два порта се разбират дали ще работят в Trunk Mode или Access Mode, а VTP е протокол, с който се разказват VLAN-ите. Значи, ако вие успеете, да кажем, единствения вариант, когато един switch порт е конфигуриран, т.е. да не отговаря на DTP протокола, е да е конфигуриран ръчно да е или Access, или да е non-negotiate. Non-negotiate се ползва, когато от другата страна има някой, който не е Cisco. Обаче във всички други случаи дефолтната настройка мисля, че е desirable, т.е. ако някой ти прати DTP пакет, то порта автоматично ще се опита да стане trunk порт, т.е. да приема трафик за много вилани. И ако успеете да симулирате DTP сесия протоколна, автоматично вашия access порт вече става trunk порт и можете да му пращате трафик за какъвто VLAN прецените вие. Оттам нататък. Тук важното нещо, което ще ви каза е ръчно. Трябва да се сетне това нещо на всеки един порт. Което означава, че като имате един по-голям свич или даже имате ситуация, когато имате примерно просто повече 24 портови свича, което е стандарта в повечето офиси, се получава така, че взимате един свич, тимото има 24 порта, трябва да отидете по, да кажем, 4 клика в web интерфейса или по 2 командички в конзолния интерфейс за всеки един порт. Всеки един access порт, нали? Да, всеки един access порт, които са повечето. Които са повечето, да. Да, имате, да кажем, 4 от тия 24 ги ползвате за трансфер на данни между доставените свичове. Обаче 20 порта, тъй като много
тъпа, досадна и еднаква работа, админите така пропускат много често тая работа. Точно затова това става отворено. Тук не говорим за сервис, който е пуснат или не на вашия switch. Тук говорим за конфигурация на всеки порт, която трябва да я направите, защото така иначе това работи там. И, нали, неадекватна стойност по подразбиране. Да. Крайна сметка. Защото наистина повечето портове са аксес и въобще не ви трябва DTP на тях. Така, следващото, VTP, успяли сте да изложите един порт, че е trunk порт, оттам нататък, ако той е конфигуриран така, че да е VTP клиент, вие можете да му разкажете и какви вилани трябва да има. Нали, което е още по-сладко. Ако на вашия порт не ви идват виланите, дето ви трябва да слушате, през протокола съвсем спокойно може да кажете кои други вилани ви трябват. Ела трафик при мен. Така. И съответно DTP и VTP са Cisco proprietary протоколи, но същото нещо, което те постигат, съответно е стандартизирано. Стандартните протоколи са GARP, миналия път го споменахме набързо, да. И GVRP. GARP е General Attribute Registration Protocol, т.е. някакъв generic начин да се разказват някакви неща в интернет, а пък GVRP вече на базата на GARP разказва VLAN конфигурацията на един switch. И ако... Така, това в switch-овете до някъде може да ви представлява проблем. Обаче представете си, че вие не атакувате switch, а атакувате хост, който има enablement GARP или GVRP. Какво се получава? Вие в момента не участвате в VLAN-а на този хост. Обаче той, ако не си е направил добре филтрирането, на практика може да накарате този хост сам да влезе във вашия вилан. Вместо вие да влизате в неговия, той сам да влезе във вашия вилан и вие да си говорите вече с него. И тогава всъщност да, няма нужда да се атакува свича, да, защото атакувате хоста. Тоест тия протоколи не работят само за свича. Специално когато си говорим за динамично конфигуриране на вилан, динамично конфигуриране на някакви протоколи, винаги визирайте не само централната точка, която в нашия случай са свичовете, ами визирайте клиентите, защото клиентите понякога, когато те трябва да слушат също за трафик, не, самият протокол е имплементиран така, че да трябва да слушат за съответен трафик и промяна, вие може да имперсонейтнете свич, което е по-лесно, защото MAC адреса му е well known за вас, и да му изплатите пакет директно на него, защото пък неговия MAC адрес на този клиент, на този порт, също е well known и може да си го вземете. На практика може да се получи така, че да го прецакате по съвсем друг начин. Въпроси? Добре, преди да продължим нататък, аз искам да спомена, че всяка една от тия атаки, която ние ви обясняваме сега по-отделно, тя рядко се прилага по-отделно. Тоест, тия неща се прилагат в съвкупност. И идеята е, че някой се е сетил как да използва едната заедно с друга или трета атака и комбинацията е толкова гениална, че администраторите изобщо могат да се усетят на изрък какво става на въпрос. Толкова или пък, примерно, променят вектора, променят атаката, която се използва за да постигнат едно и също нещо. Веднъж като направят едната атака, после подменят с друга атака, но вече с информация от първата атака и така въртят нещата. Съответно е много възможно вие атакуващия изобщо да не го разберете, че е във вашата мрежа, ако той е достатъчно умен. С тия атаки, които разполага на Layer 1, Layer 2, е изключително трудно да установите наистина сигурна връзка за Layer 1, Layer 2. Нямате... Трябва да се имате, че тези нива на 8 модела са несигурни и трябва да приемате, че винаги, когато получавате трафик от там, вие трябва на по-голямо ниво по някакъв начин да го авторизирате този трафик, да сте сигурни, че този трафик е за вас, вашия трафик. Никога не му вярвайте. Това е много важно нещо, защото, примерно, навсякъде го има, това да кажете, искам да се наема един вилан от точка в един град до точка в друг град. И на вас ще ви кажа, да, няма проблеми, само вие ще бъдете в този вилан.
Първо, което е проблем, това е чисто административно-конфигурационна грешка, която се случва много често. И в София тук имаме едно нещо, което се нарича MAN мрежа, Metropolitan Area Network. И това е, представете си го като един пръстен с много доставчици, които администрират части от този пръстен. И се получава така, че всички са договорили, че ще шерват тази медия, защото са шернали коста за изработването на този пръстен. И един клиент на един доставчик от тук иска да се свържи неговия офис, да кажем от Люлин, до неговия офис в Младост. И използва, той се вързва в този пръстен и доставчикът му от едната страна му казва, аз ще дам вилан, да кажем 1251, и от другата страна този доставчик се договаря с другия доставчик, дето бъде в Люлин, и му казва, вилан 1251 е запазен за нас, между нас двамата, и от тебе към офиса в Люлин, и от мене към офиса в Младост, и получаваме един вилан, който ни дава връзка между два офиса. Обаче след това идва един друг клиент, и казва, искам вилан, да кажем от Лозенец е тук, пак до Люлин, и администратора гледа и казва, ми добре, аз ще дам вилан 1251, без да доглежда кой знае колко, и се оказва, че изведнъж този вилан, дето е бил правят само за хората, дето са били между Люлин и Младост, включва сега един офис в Лозенец и още един офис в Люлин, и този трафик вие го виждате. И тук хората биха казали, да, но това се случва рядко. Аз ако ви кажа, защото едно време си правих мониторинг за тия неща, за да мога да се обаждам и да се оплаквам на доставчиците си, на мен като ми писна да се звъня по телефона, защото това нещо ми се случваше горе-долу веднъж на месец, реших, че изобщо не трябва да занимавам с това и това. Не ми се случва само в България. Имайте преди, че това на мен ми се случва и в щатите, а пък в щатите колко често ми се случва, и там сигурно веднъж на седмица ми се случва подобно нещо. И да вие да вярвате, че трафика ви ще бъде само във вашето желание, толкова наивно, като тати ми каза, че ще ме купи колело, ама друг път. Сега, абсолютно същото нещо. 8,5 е труд. Ими, няма да може. Така че по-добър. Ако се сменя Mac адреса, да е като този на Switch? Да се смениш Mac адреса, да е като този на Switch, ами на практика ще получаваш трафик за Switch. Той свича си, свичва трафика и за неговия си Mac адрес по същия начин. Не, да, да, би трябвало само да свича да... Ами зависи, защото за контролните протоколи, по принцип всеки свича на... Мака на свича е един, а за всеки един порт, пакетите, които излизат от него е мака на свича плюс номера на порта. Евентуално или по някакъв алгоритъм, но тези MAC адреси пак са уникални. И ако, примерно, сложите MAC адрес на порт, той няма да стигне горе до цепълто до менеджмент. Евентуално, зависи от трафика. Зависи от свича. Примерно, някои свичове имат възможност всеки един от портовете им да има различен MAC адрес. И вие казвате на кой порт ще бъдат менеджмент интерфейсите и на практика на този порт MAC адреса се използва. И той се генерира, примерно, като имате бейс част от MAC адреса и последните битове са, примерно, числата на портовете. Така че зависи наистина от самия свич. И другото, някои свичове може изобщо да ви прехвърлят, да ви свичват трафика за това, този MAC адрес към вас. Обаче има по-тъпи свичове, които със сигурност могат да ви... Хората се решили, че като е ефтин свич, няма да имплементират съответната функционалност в пакет филтъра на практика в пакет процесорите, а ще го имплементират CPU-то, а CPU-то го прави по същия начин, като за всички останали. Свичва. Така че 50-50. Ако сте достатъчно бързи, може да получите някой друг пакет. И там обаче трябва да фулвите достатъчно много свича, но тогава се получава проблем, че може свича пък да не може да се върши работа, докато го фулвите, за да му вземете неговия трафик. Аз лично това съм го виждал на ни репутейци пак. Ама големи репетиции, такива 48 порта. Така, вилан хопинг атаки, това е когато успеете да избягат от вашия вилан, което, нали, въобще не е чак толкова трудно. Да, има въпрос. Ти си говоряваше, прочета.
Така, единият начин е да изложите един аксес порт, че трънк порт да му разкажете някакви вилани. Другия вариант е евентуално като му пращате двойно таг на трафик. Т.е. трафика с вилан, с външен вилан таг, който порта очаква, за да може този вилан хедър да се стритне, плюс още един вилан, който е различен от вашия вътре, така че да може да се изпрати пък на вилана, в който е, да кажем, клиента или сорса, от, който, към който искате да пратите пакети. И така, другия често срещан проблем е, миналия път казахме, не ти вилан, а този вилан, в който се класифицира антагнатия трафик, който се получава на трънк портове, ако той е конфигуриран така, че да кажем и аксес портовете са в него, това означава, че особено с unknown source, MAC адрес или мултикаст или broadcast, този трафик автоматично ще се форвардва на абсолютно всички в вилана, нали така? Ами, това е от тук. Мисля, че остана. Въпроси някакви? Така, и останат последното STP пакети. Аз миналия път накратко се опитах да обясна Spanning Tree протокола. Нали? Това е Layer 2 протокол, който на база на някаква информация в пакетите, които си обменя, в мрежа или в която има много пътища или лупове, успява да изгради минимално покриващо дърво там от линковете, като блокира останалите и така ви предпазва. Хем имате редъндънси, ако падне някой линк, хем пък е, още е рано за това. Къде? Ама, да. Да, имате редъндънси на в случай, че падне даден линк, а в същото време, макар и че имате физическо редъндънси в мрежата, имате мрежа, в която няма лупове. Това е много важно, защото луповете са си една от причините за denial of service. И така, значи, протокола съответно няма абсолютно никаква аутентикация, пакетите са plain text и освен ако Spanning Tree протокола не е изрично спрям на порта, той е пуснат по дефолт при Cisco и при много вендори. Вие можете на портовете да изпращате ваши пакети и да променяте топологията на цялата мрежа. Така, много важни в BPDU-та се казват контролните пакети на Spanning Tree протокола. В последната актуална версия има един байт, който е флагове, т.е. имате 8 флага. Два от които са по-интересни, това са Topology Change флага, който означава, че нещо се е сменило във вашата мрежа. При което необикновено стандарта казва, че свичовете трябва да си прекалкулират Spanning Tree в мрежата и съответно и да си изчистят MAC таблиците. Така че ако ви имате възможност, ако чувате BPDU-та на някакъв порт, то най-вероятно Spanning Tree-то на този порт е пуснат. Ако вие тръгнете да пращате, да кажем, BPDU-та с Topology Change флага сетнат, то те ще се пропагейтват навътре в мрежата, което постоянно ще предизвика едно флапане навсякъде по свичовете и първото нещо, което ще се види като ефект е, че трафика се флуди навсякъде, линковете евентуално могат да се запълнят, ако има повече трафик, понеже вместо да се свичва само към source MAC адреса, реално трафика за всеки, във всеки вилан се форва на абсолютно всички в него. Тарикатското е, че може да използвате тази атака, да я комбинирате с MAC spoofing атака. Тоест, използвате SCP атаката, за да накарате всички свичове да забравят за MAC адресите, които са научили. И след това използвате MAC spoofing атаката, за да прекарате малко от този трафик към вас. Разбирате ли, Вето? Ето ви една комбинация от двете атаки, което прави нещото малко неприятно за админа, защото той не може да разбере какво се случва. Той ще се опитва да се оправи STP топологията и какво става там.
И вие от време на време ще изпращате по един пакет на няколко, айде не един пакет с topology change и на практика ще получавате малко трафик за този MAC адрес и след това ще изчезвате. Много неприятно, защото ако не го правите постоянно, не имам предвид да го направите за няколко часа наред, админа няма как да разбере откъде произлиза тая атака, защото на практика, за да разберете какво се случва, админа трябва да отиде ръчно да спре STP-то навсякъде, на всеки един под в мрежата си и после да го енейбълва по-отделно и тогава да ви разбере. Ама вие ще видите, като ви дизейбълнат STP-пота, че няма да получавате STP-BPD-ута и тогава ще усетите веднага да спрете, ако сте умни атакуващи. Така, другото нещо, което миналия път коментирахме, е избора на root bridge за цялата мрежа. Root bridge е този, който отговаря за форвардването на трафика навън. Казахме, че root bridge се избира по два признака. Първото е priority и второто е MAC адрес. Ако вие имате възможност да снифнете поне един SP пакет, той съдържа MAC адрес, т.е. бриджа идентифайера на бриджа, което е комбинация от приоритета му и MAC адреса му. Т.е. вие винаги можете да изгенерирате пакет, BPD пакет, който идва от бридж с евентуално по-добър приоритет или пък по-нисък MAC адрес. Това означава, че вие ще станете рут на топологията и всичкият трафик от тази топология ще идва при вас. Като за начало. А можете да направите нещо по-интересно. Първо да генерирате пакет, който е малко по-добър от текущия с root ID, който е малко по-добър от текущия root ID, следващия пакет да е малко по-лош и да ги редувате. Нали? Веднъж по-добър, след това по-лош. Вие по този начин пак ще предизвикате постоянно флапене на спален три топологията в мрежата, фушване на MAC таблиците отново. Флуденето на BPD-та, както флуденето на всякакви контролни пакети, нали, казахме, BPD-та с 10 000, сред 10 000 пакета в секунда, CPU-то на много малко случва и то трябва да са много висок клас, мога да се справя. 100 000 BPD-та в секунда е абсурд. Освен ако нали не се дропат в хардуера. Тук говорим за портове, на които е на които спарно открито работи. И последната, всъщност най-интересната спарно три атака, обаче трябва да осъществите. Да. За да я осъществите, трябва да имате достъп поне до два порта в топологията. Ако имате такъв достъп, евентуално, Ярсин е един тул, който праща спайни при пакети и тази атака я има там, но вие в интерес на изтителната можете да имплементирате с всеки един Linux или BSD-ката, защото там имате възможност да правите виртуални бриджове и да им пуснете спайни при, съответно да им конфигурирате приоритет, така вие ставате рута на спарен при топологията и трафика между всеки две точки в топологията ще минава през вас. Това означава, че можете да ги подслушате и вече там атака. Забележете, че тук говорим за атака само върху STP-то. Не атакуваме свичовете директно, не правим другите атаки за фулене на MAC адрес таблици и като напомняме, че STP-то е нейбълното на всичките портове, веднъж само да имате достъп до два свича, и оттам нататък е свършено с тази мрежа. Което на практика може да си го платите съвсем спокойно, не когато си пускате, да кажем, интернет в офиса, казвате, да, ама аз искам да имам примерно две оптики до свича, на който съм вързан. Два свича или даже два свича на един свича. Същи порт, защото вие когато сте root девайса, така или иначе на вас нито един от портовете ви не е блокиращ. Тоест. Да. И готиното е, че вие това STP може да го видите и тук, когато си поръчвате интернет. Говорим тук за бизнес интернет, не за вкъщи. Казвате, искам две оптики на два отделни свича, само че тия свичове така или иначе са вързани в една и съща мрежа, за да могат да ви доставят вашия вилан и на двата свича. И на практика вие имате двата порта,
И след това не разбирате какво правим. Всички, които са на тия свичове, защото освен вас на тия свичове има и разни други хора, изведнъж почва трафика им да минава през вас. И не, представете си колко офиси в София само имат по две оптики от един същ доставчик. Изведнъж светва ли ви за какво си говорим тук? Това са безумно лесни атаки. Да? Това няма ли веднага се детекне, защото изведнъж трафика ще почнете, че е супер неоптимален начин, ще върши лого. Не. Няма да е веднага. Не? Може да отнеме известно време и най-вече ще бъде от хората, клиентите, на които са на тия свичове, ако почнат да се оплакват. Да кажем сега, вие, че няма да сложите някакво тъпопис там, ще сложите нещо, което е... Все пак вие знаете, че правите атака. Защото... нали, свичовете... Да, това, което аз имам предвид тук е, че първо, никой не си плаща за 1 гигабит интернет. Имайте го това пред. Тоест, когато си плащаме за интернет, особено за бизнес, бизнеса не ни е ефтин интернета, когато си плащаме за тия гарантирани скорости, на практика скоростите са ниски. Съответно, те са много под 1 гигабит по принцип. И акумулираната скорост на един свич рядко е 1 гигабит, много рядко. Дори за BG peering-а, когато си говорим за офисен интернет, нещата са доста различни спрямо хом интернета. Десетолно по-скъп е бизнес интернет. Съответно, хората не си губят пари да дават за BG peering. За какво ми е 1 гигабит BG peering, ако на мен основната ми работа е с фирми извън България. А пък аз от друга страна ще искам да съм и тук, е така по средата, точно между фирми, които си говорят с извън България. И ще бъде много красива атака, защото на практика вие няма да нарушите кой знае колко качеството на услугата, ако тук сте сложили хубава машина. Не? Говорим си наистина нещо, което е предвидено. Не? Предвидели сте тук, че чупите, взели сте хубави сървърни карти, взели сте хубава машина, настроили сте машината така, че гарантирано да прави wire speed на 1 гигабит, което е възможно. И тогава вече нямате никакви проблеми. Възвате го и двата пакета само не трябва да изпратим до там. То ще се отрази в статистиката на портовете, които вече не форвърват трафик. Само че се... Има начин да се засече, но Мариан каза по-рано, че мониторинга се гледа веднъж седмицата. Ако и веднъж седмицата се погледне, имайте преди, че в нашия случай аз съм клиент и бизнес клиент в България на интернет доставчик и в моя случай аз имам три оптики към офиса си и на тия три оптики аз си следя повече трафика, отколкото моя интернет доставчик, т.е. аз на третата до петата секунда имам информация, че имам проблем с някои от линковете ми или админа на смяна знае за тази промяна. Това нещо сме го тествали, просто да видим колко време отнема да респонднат за някакъв такъв проблем от страна на доставчика ни. В общи линии близо две седмици. Имайте предвид, че когато ни падна, повечето хора, повечето доставчици гледат дали линка е up или down. Но не гледат дали има загуби по линка или дали има качеството по линка не се следи, самото качество. Тоест up или down е достатъчно за доставчиците в България и не само, не по принцип. Това се гледа, това е основния. Когато той стане даун или почне често да пада и да се вдига, тогава това вдига на един червен флаг за този линк и някой ще отиде да погледне повече. Обаче ако това не се случва често, т.е. вие не генерирате нещо, което веднага ще им излезе в очите на хората, това означава, че атаката не се забелязва. Значи за да се види бързо, трябва да има направо много чисто по мониторинг и да има кой да го гледа. Имайте преди, че повечето мониторинги на такива девайси са направени на 5-10 минути да пулват информация веднъж, защото не им трябва по-често, по принцип на тях. Всъщност, стандартно мисля, че се пулва на 15 даже, да. 15 минути, защото това са страшно много данни, нали, съответно трябва и да ги обработи. Има системи, които пулват на по 10-20 секунди, обаче такива системи се ползват на места, където това им трябва. Т.е. в нормални доставчици, дейта центри някъде в Европа, в щатите, там 15, 20, 1 час. Примерно на големите дейта центри, където имате много свичове и рутери, които трябва да се мониторват, хората там мониторват статуса на девайсите си, горе-долу на 1 час, защото ако трябва да мониторват 5-10 000 девайса
Тук наистина си говорим за много девайси. Това е много трафик, който трябва от всеки един мониторинг интерфейс да стигне до една машина, която да мониторва. И тъй като няма много читави имплементации за това нещо, на практика това е изключително много трафик, а той може да бъде примерно 10 пъти по-малко от всяка една машина. Целият трафик минава през вас, нали така? Да. Вие другото, което е ни, ако сте мега добрия атакуващ, може да направите трафика, който излиза от вас, не да показва нещо, което би трябвало да е реално, да е близо до реалните стойности. И алармата, която трябва да стигне до мониторинга, така че някой да се усети, че нещо се случва, въобще да не стигне до там. Имайте преди, че повечето тя аларми и информацията се плува plain text. Съответно, тя няма авторизация, няма сертификати, няма нищо. Вие просто виждате тази информация. Ами аз ще направя едно скрипче, да че генера. Всеки път, когато това ме поиска, аз ще си дигна на това MAC адрес и IP адрес на там, което ми трябва при мене и ще филтрирам само този трафик, дето идва от това IP, само от това IP, което е мониторинг системата, ще го направя то да сочи към моята машина, ето е тая е тука и когато видя този трафик, моята машина ще го види, ще го обработи и тя ще върне. Този трафик никога няма стигне нататък, защото аз ще го блокирам пък нататък. Те са и на хубави портове, които не се ползват за нищо друго. Така че, очевидно, тази атака е изключително лесна. Не може да си представите за какви простоти си говорим. Това е нещо, което аз лично бих се взел за максимум ден да го направя кадърно. Не кадърно, ще го направя за 20 минути. Това е толкова проста атака. Мене ти кадърно мога да го направиш за 20 минути. В смисъл, това е един брич на Linux, едни малко IP tables. Да, ама трябва да правиш не, да връща такова. Не, ако искаш къде да го направиш, трябва да напишеш скрипчето. Добре. Така. Въпроси? Някакви още? Въпроси, да. Нищо няма. Няма въпроси. Що така нямате въпроси? Картинката видяхме. Да, то май не... Тук има още нещо записал. А, това е домашното. А, така. Да. Значи, за следващия път ще ви оставим едно интересно задание. Искаме да ни направите SCP пакети, да ги генерирате вие. Или другия вариант е да ни покажете как се генерират тия пакети, но честно казано, предпочитаме и двамата същери, да ни пратите backup файл, в който има SCP пакети, истински SCP пакети. За целта, тук ще ли на OpenFest показа няколко начина за генериране на пакети. Разгледайте нейната презентация и ако искате, потърсете за други варианти за генериране на трафик и ще видите, че не е чак толкова трудно да се генерира STP пакет. И тъй като тук последните няколко минути си говорихме доста за STP, затова сме избрали и STP атаките за домашно, защото искаме сами да се усетите колко е лесно това нещо. Не... Така, значи за домашното искаме... Какво? Да. Ей, сега ще кача това в Moodle, за да може да свалите тази презентация, защото последно е апдейтвана днес. И така, значи какво искаме? Pickup файл с 3, само с 3 STP пакета, нищо друго в него и да кажете как сте успяли да ги генерирате. Да. Причината да искаме само тия 3 STP пакета е, че някои от вас ще се направят на умни и ще направят това, което ние ви показахме, да кепчернеш на някой интерфейс STP чужд трафик. Ние ще направим, че не сме направили тарикати и да филтрираме само STP трафик. Да. Чудесно. Покажи го и кажи как си го направил, как си направил STP пакета с този MAC адрес, как си го направил. Не? Покажи командата, с която си го направил тогава. Не искате само пикап файл, не искате и начин. Да, искаме го, защото е много важно да разберем, че сте се научили, сте го експериментирали и видяли сте, че не е сложно. Ако не друго, поне ще се научите да пишете филтри на Wireshark. Да, или на TSPDump. Добре, други въпроси? Чай да ви нафаря си някой за домашното нещо. Не, никой не пита нищо. Ами, тъй като стана 9 часа, няма да ви пусна спокойно. ще ви задържа още 15 минути, за да може поне малко да наваксаме за следващия път. Става ли? Защото трябваше днес да сме почнали поне първата половина на Wi-Fi да сме минали.
което кофти, че не стана. Един шока. Тази презентация затваряме, тази затваряме, сейваме тук, каквото сме променили, това го затваряме, айде, така, това го затваряме и отваряме Wi-Fi. Така, аз искам само да обходим основно физическия слой на Wi-Fi, като няма да стигаме до атаки този път, защото очевидно за 15 минути никакъв шанс. Wi-Fi вие по средата между Layer 1 и Layer 2. По принцип Wi-Fi основно е Layer 2 технология, защото имплементира Ethernet върху радио. Обаче, тъй като протоколите, с които се работи на Wi-Fi, работят на физическия слой, той попада и в физическия в Layer 1. Така. Тук първо искам да разберете, че Wi-Fi не е нещо ново, иновативно и така нататък. 85-та година, не, това е две години по-младо от мене. Тогава вече са използвали 5% от частотния диапазон. 91-та година имаме стандарт вече, който се използва. Wireless комуникации имаме от страшно много време, не, радиокомуникации имаме от много време. 85-та година за първ път се дефинират някакви точно определени канали, които вече в цял свят са дефинирани като такива и ще се използват за определени wireless технологии. 91-та година Alcatel, Lucent и още някакъв там пич решават да направят WaveLAN, което е което са искали да го направят, за да могат да възват апарати за печатане на касови бонове и апарата, на който на практика се пишат сметките, да ги възват по мрежа. И това е била първата имплементация. 802.11 е сертифицирано, като стандартизирано грешка, не сертифицирано, 97 година. И 97 година имаме стандарт за 1-2 мегабита в секунда wireless комуникация. Имайте предвид, че тогава в България примерно имахме 10 мегабита LAN. По принцип основно LAN ползвахме. Така, 99-та година вече ситуацията е доста по-различна. Имаме два отделни стандарта. 802.11a, който работи на 5 ГГц, частотния диапазон след мъничко, и там имаме от 6 до от 1 до 54 мегабита в секунда. Имаме без стандарта, който използва 2,4 ГГц спектрума, имаме от 1 до 11 мегабита в секунда. Тия всичките, 99-та година се сформира и едно нещо, което се нарича Wi-Fi Alliance. Wi-Fi Alliance се събират просто фирмите, производители на Wi-Fi тогава и хората, които са го стандартизирали, за да запазят термина Wi-Fi и да могат да сертифицират девайси, други девайси, които ще казват, че ще работят по този Wi-Fi стандарт. 2003 година ни се ражда G стандарта, който ни е от 1 до 54 мегабита, работи също на 2,4 ГГц и имаме след това 2009 година, като разбирате, то от 2006 някъде започва да съществува N стандарта, но не е стандартизиран на практика. 2009 го стандартизират, той поддържа до 600 мегабита, като той може да работи на 2,4 ГГц и на 5 ГГц едновременно. С едни неща, да се наричат frequency hopping и така нататък. Сега, нека да ви поговоря за физическата среда. Това тук е най-интересната част и нещо, което най-често бърка в здравето на всички хора от ФМИ. Причината, съседния факултет и в ТЕО много добре разбират това нещо, тук по средата не се получава. Радиосигналите на практика са магнитни вълни и електромагнитни вълни. И това е един спектрум, който е от много къси вълни до много дълги вълни, като част от тези вълни на практика са и видимата светлина. След това имаме инфрачервените, под видимата светлина имаме ултравиолетовете, имаме и микровълни. Така,
В микровълните хората са установили, че първо микровълните са открити така по случайност, докато са правили радиорадари, и малко по-нататък са усетили, че в същия частотен диапазон, в който са тези микровълни, на практика имаме имаме възможност да предаваме данни, комуникация да направим, и какво представлява един канал. Първо, добре, ще се върна на тая картинка, защото не е добре измислено. Хайде, привез. Първо, физическата среда в радиовълните представлява, в радиото представлява едни частоти. Тия частоти, на практика, вие казвате с каква дължина е една вълна, като това се измерва от пика, от първия пик до втория пик. Това е дължината на вълната. С тази дължина имаме, примерно, червения цвят. Ако имаме електромагнитна вълна с тази дължина, примерно това ще ни е червения цвят. Силата на тази вълна се смята за колко е висока амплитудата. Ето е това нещо. И това се смята от основата, само половината, не, без да слеза додолу, само половината се смята за силата на този сигнал. От тук до тук, т.е. една цяла синусоида, се смята колко е частотата, колко често се променя вълната, и това е една частота. И сега какво имате? Имате, това ви е един сигнал, който работи на тази частота. Ето тази частота от тук до тук. И с тази сила, като силата може да се променя, и дължината на вълната е от тук до тук. Тоест, това ви е съответната вълна. Ще се върна на модулациите след мъничко, за да обясним първо, тук е така, каналите. Имаме ситуация, в която това тук са някакви частоти. Частотите се смятат с една стойност, която се нарича херц, и тези, които ни работят wireless-ите, да кажем 2,4 ГГц са ни едните частоти, като частотата на практика представлява едно вие една частота, като я изберете, след това от нея до следващата частота има някакво отстояние. Не? Да кажем, това тук ни е 20 МГц. Тези 20 МГц от тук до тук се наричат един канал. Тоест, от първата частота до следващата частота, това е един цял канал. Ние предаваме на всички тия частоти между тях, като предаваме данни с съответната частота, с съответната дължина на вълната и съответната сила. В радиоспектрума на практика може да имате много канали, наредени един под друг в някакъв диапазон. Да приемем, че този диапазон е тая чертичка, тук червената. Така, wireless-а, това ще го обясня след мъничко, само искам да... Ето е тая картинка да ви покажа. Wi-Fi работи на канали от 2,412 ГГц до 2,472 ГГц. Като забелязвате тук, че това са само 60 кГц. Тоест 60 МГц, извинете. Което е много малко. А в тези 60 МГц хората са измислили как да направят 13 канала. Имате първи канал, който започва от тук е така 2,412 до тук е така, където започва трети, което ви е на 2,422 МГц. Това ви е първи канал. След това, чрез опити, явно са достигнали до ситуацията, в която може да направите втори канал, ето ви го втори канал, който започва от тук е така, на частота 2,417 МГц, и втори канал приключва, ето е тук е така, на 2,427 МГц. Идеята е, че от тук до тук и после от следващата частота до тази имате 22 МГц. Тези 22 МГц са, приемете го, големината на тръбата, която имате.
чрез нея може да предавате данни. Само че гадното на радиото, хем гадно, хем хубаво, зависи кой го гледа, е, че то е shared media. Тоест, аз ако бълвам информация в момента на тия 20, в този канал 22 МГц, всички чуват това нещо. Съответно, обаче никой друг не... Какво се получава, като двама-трима човека си викаме един срещу друг? Ако викаме с еднаква сила, на практика нито изобщо няма се чуваме, по простата причина, че само бълваме информация във въздуха и шум. Тук хората са направили каналите да могат да се застъпват, при което това застъпване е така направено, че тия частоти, когато имате друга частота, която се застъпва с тази, на практика не си пречат чак толкова много. Пречат си. Не казвам, че не си пречат. Просто не си пречат толкова много, така че вие на практика да може все пак да различите кое от кое канал е и да предавате информация по... не по-качество, да може да предавате информация. На практика в Wi-Fi на 2,4 GHz имаме само 3 непокриващи се канала. Първи, 6 и 11 канал. Всички останали се препокриват с някои от другите канали. Имайте го предвид. И можете вие да си направите, ако искате, ако вие правите мрежата, вие трябва да си избирате и тия три канала и да ги редувате на достатъчно голямо разстояние, така че не да не се засичат. Обаче, можете в повечето случаи, както сме наясно, wireless-те се засичат и е тук е така, във всеки един от каналите има някой, дето говори. Това, което трябва да направите е да изберете канал, който е по-малко зашумен, т.е. по-малко девайси бълват информация на съответния канал. Трябва да имате предвид, че на A и на N стандарт могат да се използват 5 GHz-овите частоти, като 5 GHz-овите частоти, важното за тях е, че каналите там нямат застъпване, т.е. всеки един канал си има своите 20 МГц, тук са 22 МГц с 2 МГц оставени буферно, така че дори да имате информация на съвсем следващия канал, веднага на следващия, първия приключва 2 МГц по-рано, съответно имате 2 МГц буферно пространство да не се чуват тия канали. Тоест, следващия канал, дето ви почвате и тук и така, директно е на 2 МГц отстояние от предния, винаги. На 2,4. На 5 ГГц имате само имате канали без нужно. Тоест, те не се застъпват, така че няма нужда от отстояние. Така, само да видя колко време ви забавих. Още мъничко ще ви забавя. Така. И да обясня, ето тия неща е тук. Първо, имате това ви, тази вълна, на точно е тази частота, с тази сила се нарича носеща частота, сигнал, т.е. на тази частота вие предавате информацията си. Обаче тази частота има вариации, което принципно в радиотермина е модулация на сигнала. И тази модулация може да бъде промяна на частотата на сигнала. Ето виждате, тук сме го намалили частотата. А другото е амплитудна модулация, която е на практика промяна на силата на сигнала. Той е един и същ, забележете, че една и съща амплитуда, т.е. една и съща е дължината на вълната. Обаче, т.е. от този връх до този връх е същото разстоянието като от този до този, но силата е различна. Така, тези две неща трябва да ги знаете, защото се използват в wireless технологиите с цел намиране на правилна частота или на по-добро изпращане на данните. Така, как работи wireless мрежата? Wireless мрежата ви работи по това тук ви е, да кажем, една зала. В тази зала нещо ви лъчи. Всичките тия лаптопи тук излъчват някаква информация. Това, което се случва е, че wireless-а, Wi-Fi стандарта, дефинира нещо, което се нарича beacon. Сега, после ще обясним за ad hoc и за инфраструктура, но това тук специално е за инфраструктура. Нашия access point трябва да изпраща beacon през известно време, който казва, това е моето ID, може да ме намерите, в момента ме чувате мене и аз изпращам всеки къв сигнал. След това всичките wireless тук, след като са го чули,
всеки един от тях трябва да реши дали да изпраща или да не изпраща информация в момента. Обаче, тъй като имате преди, че това е shared media, т.е. всички го използват, представете си го на радиото като един голям хъб, не ето просто постоянно се мести с вас, трябва да имате някакъв начин за изпращане на пакетите и това се случва последния начин. Девайса ви, който ще изпрати пакета, първоначално създава един фрейм. В този фрейм той си пъха MAC адреса, т.е. wireless фрейм. MAC адреса, дестинация и така нататък, имаме го това. След като го направи, той почва да слуша. Wireless почва да слуша. Да види дали канала е свободен. Ако канала не е свободен, трябва да изчакаме обратно, за да се освободи канала, за да може да изпратим някаква информация. Ако канала е свободен, изпращаме RTS сигнал, което е ready to send, т.е. фрейм, в който казваме, че ние сме готови да изпращаме. След което, ако получим clear to send, което казваме разрешено ние да изпращаме, то тогава ние ще изпращаме дата. Ако не получим clear to send в някакво известно време, се връщаме обратно до изчакването и наново слушане, докато можем да изпращаме. Забележете, че никаква информация не се предава в този момент. Ние тук просто изчакваме да ни дойде реда да изпращаме. Идеята е, че в един момент от времето могат N на брой девайса да слушат в медията и един просто да каже, аз трябва да изпратя нещо. В момента, в който кажа, трябва да го изпратя, Access Point-а трябва да му потвърди, да, може да изпрати, защото никой друг не ми изпраща в момента данни, и след което той почва да изпраща. През това време, когато wireless девайса изпраща информация, на практика никой друг не може да изпраща информация. Друг проблем е, че по принцип wireless мрежите са half duplex, т.е. в момента, в който те изпращат информация, те не могат да получават информация. Т.е. девайса ви може само в едната посока да изпраща информация. Т.е. при 13 канала има устройства, които използват примерно един канал от тия 13, за да могат да изпращат информация и друг канал, за да могат да получават информация. Това не е 802.11 стандарт. Това са други вариации на такива протоколи, но не 802.11. Примерно такива са радиорелейните системи, които предават примерно 100 мегабита на 100 км с радиосигнали, но те може да използват абсолютно същите честоти, но на практика не използват същия метод за предаване на данни. Заради тая цялата система, която се нарича CSMA CA, което е Carrier... какво беше? Shared Media Access, да, Collision Avoidance. Да. Това нещо, заради този механизъм, колкото повече девайса добавите в тази медия да си говорят с този access point, толкова по-бавно почва да става предаването на всеки един от девайсите. Причината, той трябва да изчака за clear to send сигнал. Разбирате ли? Тоест, ако сложим 100 девайса на един и същ wireless, имаме проблем и то не е толкова проблема с бендуита, който имаме, и до него ще стигнем, но основният ни проблем е това, че всичките девайси компитват да изпращат информация. И само заради technical информацията, техническите данни, които трябва да се предават на ready to send, clear to send, вие генерирате трафик по тая медия, без изобщо да давате useful data. И това нещо, и то има някакви, пише протокола колко байта са и така нататък, да съответно може да прецените, само по протокола, като го прочетете, може да прецените колко машини ви трябват в wireless-а, за да съборите този wireless, така че да не работи. И по-интересното е колко машини трябва да емулирате да има в тая wireless мрежа, за да докарате този wireless до невъзможност да работи. Което е по-тарикатското, защото вие с един лаптоп на практика може да, тъй като нямате кабел и нямате порт, в който трябва да се пъргнете, тук няма авторизация в тая насока и тук не говорим изобщо за авторизация, web, WPI, така нататък, глупостите. Тук си говорим за физическо ниво, кабела. Как да запуша кабела, само че в нашия случай е радиото, без изобщо никой няма да разбере, че го правя това нещо. Ако изпращам само такива пакети. Могат да го разберат само хората, които правят wireless девайси. На OpenFest човека, който ми помага там за wireless, е Михаил Пунов. Той примерно би разбрал, защото ще види на девайсите си какво се
случва. Всички останали, които менеджваме само някакви такива кутийки, на практика няма да разберем какво се случва и защо нашия wireless не работи. И така, следващия път продължаваме. Много интересни неща имам да ви кажа за wireless-ите, ама няма да ви бавя днеска. Другата седмица. Имате домашно, разгледайте го.